Националният оперативен щаб за борба с коронавируса възобнови брифингите си. Ще издържи ли здравната система на фона на увеличението на случаите? Смъртността постепенно спада и от второ място ние вече сме задминати от една голяма група страни. Лидерите на Европейския съюз на среща в Брюксел. Кои са акцентите в разговорите днес и утре? Как нов светлинен спектакъл подчертава красотата на Акропола? Здравейте, с обедните новини по света и у нас на 1 октомври. Наблюдава се тенденция на повишаване на случаите на коронавирус в страната. Към този момент обаче здравната система е готова, заяви министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов по време на брифинг на Националния оперативен щаб. По разпореждане на премиера Бойко Борисов от днес се възобновяват редовните седмични брифинги. С акцентите от първия след няколко месечна пауза включваме репортера ни Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! След дълга пауза отново брифинг на Националният оперативен щаб. Този път е воден от министъра на здравеопазването Костадин Ангелов. Участниците в този брифинг ще се сменят всяка седмица. Тенденциите, които бяха очертани днес, увеличение на броя на настанените в болница. Техният брой наистина се върна до нивата от началото на август, когато епидемията беше в разгара си. Увеличение на новооткритите случаи през последната седмица. Умората на медицинските кадри, което е един от най-сериозните проблеми. Все още обаче е рано за заключения, смятат експертите по темата. Вече сме 8-ми по смъртност в Европейския съюз на 100 000 души население, но само преди дни за сравнение бяхме на второ място, което си е сериозно подобрение. Подробностите сега. Следим 23 показателя. Не можем да направим алгоритъм, който да включва тези 23 показателя и той да е еднакъв и идентичен за всички области в страната и за цялата страна като цяло. Ако сложим дадена цифра, дадено число и над това число да кажем, че всички, които са над това число области, трябва да бъдат карантинирани или увеличени мерките, а такива все още не обсъждаме, това не би бил обективен критерий, защото има изключително голямо значение дали тези числа касаят определена затворена група, така нареченият клъстър, за който говорихме, или са дифузно разпространени в съответната област. Интересна е ситуацията на Балканите. Тук имаме много големи разлики между страните. Водеща е Черна гора с огромна заболяемост от 527 на 100 000. България 33, Гърция 40, Турция 25 и Сърбия 12. Всъщност от 10 страни на Балканите с по-малка заболяемост са само Турция и Сърбия. Лечението с плазма има най-голям опит Военно-медицинска академия. Броя на прелетите лица до сега са 19. Разбира се, ние сме изпращали плазма само за последния месец в още 5 лечебни заведения в цялата страна. Много е малък брой, за да се правят кардинални изводи. Ние нямаме други медикаменти, или поне сигурни медикаменти, които да повлияват развитието на болестта. Според данните на Националната информационна система за последното денонощие, новите случаи са 286 от близо 5000 направени теста. Това означава, че процентът на положителните проби е 5,8. В болница остават 837 пациенти, 44 от тях се нуждаят от интензивни грижи. През последните 24 часа 12 души са загинали, а 145 обаче са се справили с болестта и са се излекували. Благодаря. Информация на Майя Димитрова, която проследи брифинга на Националния оперативен щаб. И още на тема COVID сега. Нарастват заразените с коронавирус в руенското село Зайчар. Преди дни 25 шивачки от цех в Айтос дадоха положителен резултат за COVID-19. В селото са взети строги противоепидемични мерки.
Три са новите случаи на заразата в село Зайчар. Всички те от семействата на заразените преди дни шивачки в цеха Файтус. За да се ограничи разпространението на коронавируса, в селото са взети стриктни мерки с заповед на здравната инспекция в Бургас нощи. Задължително на обществени места в селото се носят маски. Второ, всички заведения за обществено хранене, кафенета, кръчми и така нататък, в закрити помещения е забранено да се обслужват граждани. Заведенията могат да се посещават само ако имат изнесени маси на открито, които обаче се дезинфекцират редовно. Единственото медицинско лице в селото е фелшерът, който е на разположение на хората денонощно. Хората са притеснени, са в долу-горе, да не кажем, малко са в паника. Всички се притесняват. Това изследване трябва да бъде безплатно, за да можем да изпращаме хората на време на изследване и контактните. След установен случай на заразен сред персонала на детската градина в селото са тествани всички възпитатели и служители, като пробите им са отрицателни. Под карантина в селото са над 100 души. Отново засилени проверки за носенето на предпазни маски в градския транспорт в София. До сега за близо 3 месеца са връчени над 70 акта за пътници, нарушители, които не спазват изискванията. Над 140 са предупредителните протоколи, направени от полицията. Проверките се правят съвместно между Центъра за градска мобилност и полицията. Глобите са между 300 и 1000 лева, като те подлежат на обжалване. Тенденцията е за повече дисциплинираност от страна на гражданите, които ползват превозните средства. Защо са вредни? Еми вредни са за човешкия организъм, за белите дробове. Ето тук в момента сега си развъждаме бактерии. За или против сте да се носят маски в градския транспорт? Ами по-скоро за. По-малко мирише. Нови правила за формиране на работното време и заплащане на извънредния труд планират да приемат депутатите. Те разглеждат на първо четене промени в Кодекса на труда. Дебатите в пленарната зала следи репортера ни Цвети Катанска. Добър ден, Цвети. Какви точно ще бъдат промените и кого ще засегнат? Добър ден. Промените ще засегнат почти всички заети. 4 са основните поправки, които разискват депутатите. А именно увеличаване на извънредния труд от 150 часа на 300. Срещу това възразяват, разбира се, работодателите, защото ще трябва да плащат повече извънреден труд. Освен това, се увеличава времето, през което може да се изчислява сумарното работно време. По колективен трудов договор ще могат да се договарят до 12 месеца, в момента е до 6. Разбира се, в закона ще бъде записано, че срока е 4 месеца и 12-те месеца ще са само изключение. Ще се позволи и на учителите да продължат да работят до навършване на пенсионна възраст, а не след като са натрупали достатъчно трудов стаж. Отделно се допуска и при първа работа да излизаме в платен отпуск след 4 месеца, а не след 8, както е досега. От БСП възразиха срещу поправките, както и оттеглилите се от левицата депутати. Според тях те не са в полза на работника. От ДПС пък определиха поправките като за всеки го по нещо, като се е загубила идеята за дългосрочна политика в сферата на труда. От ГЕРБ защитиха своите поправки с думите, че те така ще отговарят на европейското законодателство и са склонни на компромиси между двете четения. Междувременно днес от ДПС коментираха и вчерашния доклад на Европейската комисия с думите, че различните партии са го изтълкували като изгубени в превода. В същото време те го обявяват за изключително обективен. Вижте повече. Ние смятаме, че похвалата, че съдебната система е на прав път, трябва да се отбележи. Разбира се, едни реформи, и то доста сериозни и дълбоки след 2017 година, не могат да дадат своя резултат веднага автоматично. Нужно е да мине достатъчно време тези реформи и новите текстове да заработят, така че в следващите доклади аз съм оптимист, че добрите резултати ще дойдат. Просто е нужно време. По отношение на борбата с корупцията, законодателната власт направи доста сериозна законодателна база и вече зависимо от изпълнението на тази законодателна база, смятаме, че и там резултатите ще дойдат.
Дневният ред на парламента продължава с разглеждане на поправки в закона за боеприпасите. Благодаря ти за тази информация, Цветя. Ние продължаваме с още от реакциите за доклада на Европейската комисия за България. Той показва слабостите, но не дава препоръки. Това мнение в сутрешния блок на БНТ изрази Елена Йончева, евродепутат от групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите. В ефира на денят започва Андрей Новаков от групата на Европейската народна партия обърна внимание на това, че според данните на този доклад България е далеч под средното ниво за злоупотреби с европейски пари. Според двамата е добре върховен на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства, макар и с различни доводи. Ние сме отличници, когато трябва да се отчитаме на хартия. И при нас всичко е наред. Когато обаче опрем до реалните факти, нещата са други и Европа вече това го признава. Тя го знаеше, но вече го признава. Аз имах преди няколко месеца едночасова среща с директора на ОЛАФ. Той е наясно с състоянието в България. Просто ние трябва в България да бъдем проактивни, за да може и тука да започнат тези проверки. В същия този доклад пише, че процента грешки в страната ни в работата с европейски пари е, например, 1,7%, докато средното в Европейския съюз е почти 2%. Това са важните числа. Това показва истинското състояние в страната ни, защото това не са само мои думи, това не са думи изречени в политическа обстановка, в една или друга резолюция. Това са експерти от ОЛАФ или Европейската сметна палата. За трети пореден месец пенсионерите у нас ще получат по 50 лева над пенсиите си, написа премиерът Бойко Борисов в профила си във Фейсбук. В най-трудните дни на пандемията премиерът посочва, че правителството е поставило като приоритет живота, здравето и социалните грижи за възрастните хора. На самотно живеещите са осигурени дезинфектанти, топъл обяд и патронажна грижа. Пенсиите са увеличени с 6,7% в сложна икономическа обстановка. Подкрепата от 50 лева месечно ще продължи до края на мандата на правителството, обещава премиерът. В бюджета за до година ще бъде потърсено справедливо осъвременяване на пенсиите. Докато другите говорят, завършва Борисов, управлението работи в търсене на достойни старини за пенсионерите. Нетрадиционно беше открита днес новата учебна година в Софийския университет Свети Климент Охридски. Заради COVID-19 това стана на открито в Ботаническата градина на университета, като присъстваха само първокурсници. Тази година те са над 5200 в университета. Основната тема е в словото на ректора професор Анастас Герджиков беше свързана с предизвикателството на COVID-19 и трудната изминала година. Сега обучението ще започне присъствено за първокурсниците и природните факултети. Ще има и смесена форма на обучение, като всеки факултет сам ще решава дали, ако се наложи, ще премине на онлайн обучение. На тържеството присъства и просветният министър Красимир Вълчев, който каза, че общо студентите в страната са около 185 000 и ще се обучават тази година предимно хибридно. Той коментира и ситуацията в българските училища в момента. Разработихме различни сценарии от присъствено до онлайн обучение, с множество варианти на смесено обучение. Готови сме с предварителен план за подготовка, включващ действия, които да осигурят както по-голяма безопасност и сигурност в случай на присъствено обучение, така и по-голяма техническа обезпеченост при необходимост от онлайн обучение. Целта на сценариите и на плана беше, доколкото е възможно, да осигурим максимална безопасност, съзнавайки, че в условията на епидемия напълно безопасна среда няма. Ситуацията е нормална, просто се натрупват случаи, но за една част от учениците и учителите, които бяха карантинирани първите дни на учебната година, вече изтече 14-дневния карантинен период и това, което можем да кажем, че максималните стойности с натрупването сме ги имали към вчерашна дата, към 30 септември. Общо взето процента на учениците, които са заразени, е 2,5 пъти по-нисък от общия брой заразени на населението. А сега към Велико Търново, където е президентът Румен Радев. Нека чуем част от изказването му пред журналисти. Докладът на Европейската комисия констатира очевидни от години проблеми за българите. Но когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. Защото е самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу вихрещата се корупция. И продължаването на механизма за сътрудничество и проверка
дори и под различна форма, е доказателство, че правителството не получава европейска индулгенция именно заради този провал с корупцията. Но моята признателност и подкрепа е за всички граждани, които спряха да чакат констатации и решения отвън за справяне с политическата корупция, с лошата медийна среда, с олигархичните зависимости, с безконтролността на главния прокурор и се борят така, че да се върнат държавата. Съюза на съдиите иска преждевременното отстраняване на главния прокурор. Вашето мнение? Аз съм го заявявал много пъти. Системното погазване на закона и на обществения интерес от страна на главния прокурор в него е стремеж да пази на всяка цена правителството и определени олигарси и да атакува неудобните, уронва устоите на правата държава и изисква реакция от цялата правосъдна система. Аз вярвам, че с общи усилия ще дадем шанс на почтените български прокурори да започнат реална борба срещу корупцията и в защита на върховенството на закона. Наложеното от вас вето на избор. Чухте думите на президента Румен Радев, който е в Велико Търново за откриването на новата академична година. А сега продължаваме с останалите акценти от деня. Има ли опасност десетки студенти, които са настанени да живеят на общежитие в Пловдив, да останат без осигурен покрив? Очаква се в две от сградите, които се използват, да започне спешен ремонт. Причината – има осигурени средства от републиканския бюджет за тази година и студентите са притеснени, че всеки момент може да се наложи да освободят стаите. 7 милиона лева са предвидени за ремонт на сградите Чайка 2 и Марица 3. Втората вече е затворена. Ние щяхме да търсим много по-рано решението на тия проблеми. И в един момент студенти се обаждат и казват, блока е затворен. В този момент все още има свободни стаи в съседната сграда и студентите ги пренасочват там. Места за второ класиране обаче почти не са останали. Те не са един-двама, те са много колеги, които са принудени не само да ядат на квартира, а да пътуват от много дълго разстояние, само и само да ядат на лекции. Сега в последния момент дори квартири не се намерят. И буквално хората искат да спят по палатки. Темата ще се обсъжда на среща на Градската комисия за общежитията. От Националното представителство на студентските съвети са категорични, че ремонтите могат да започнат до година, а до края на декември трябва да се проведат единствено обществените поръчки. В най-активния сезон за търговия с плодове и зеленчуци инспектори от Държавната метрологична агенция проверяват доколко изрядни са електронните везни по пазарите в страната. От проверени до момента над 800 броя везни, близо 120 не отговарят на законовите изисквания, 80 броя са били без никакви документи, а 35 са нямали необходимите ежегодни документи, каквито се изискват всяка година. Проверките ще продължат до края на октомври в цялата страна, като пазарите, в които са установени най-много нарушения, ще бъдат проверявани повторно, така че да се предотврати използването на неизрядни везни. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събират в Брюксел. Акцент в разговорите днес и утре ще бъдат отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и на Горни Карабах и отравянето на Алексей Навални. Срещата на върха трябваше да бъде миналата седмица, но беше отложена заради едноседмична карантина за председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, след негов контакт с заразен с COVID-19. Европейските лидери ще разгледат и укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация в Европейския съюз. В Брюксел за срещата на върха ще бъде и българският премиер Бойко Борисов. Испанското правителство одобри затягане на мерките срещу разпространението на COVID-19. Въвеждат се единни критерии за ограничаване движението на хората. Мярката ще засегне Мадрид и големите градове. Столицата, 9 близки общини и градове, в които случаите на коронавируса са повече от 500 на 100 000 души население, практически ще бъдат под блокада. Напускане на тези населени места е възможно само по работа, посещение на лекар или водене на деца на училище. Сред другите мерки са намален капацитет на хотелите и ресторантите и намаляване работното време на заведенията до 23 часа. Затварят се паркове и игрища, позволени са събирания до 6 души. Властите изтъкват тревожната ситуация в Мадрид, където са регистрирани над 43% от всички нови случаи в Испания. Мадрид е специален, защото здравето на Мадрид е здравето на Испания. Заповедта ще бъде публикувана в Държавен вестник през следващите дни и ще влезе в сила за всички региони.
Регионалните власти, които обикновено взимат решенията, свързани с здравето на хората, не крият несъгласието си с правителственото решение. Гражданите и собствениците на малък бизнес също. Дали ще е 8, 10 или 12 вечерта е все едно. COVID е тук, разбирам, но затварянето на бара 2 часа по-рано не е добре за малкия бизнес. Хората се грижат за себе си, но и са много уморени от пандемията. Маските. Някои спазват правилата, но в парка има и хора без маски, които пушат и се събират на големи групи. Живея сам и парка е важен за мен. Ако затвори, ще е много досадно. В парк в Мадрид бяха поставени хиляди испански знамена в памет на починалите от пандемията в страната. Повече от 73 милиона зрители са гледали първия телевизионен дебат между президента Доналд Тръмп и бившия вице-президент Джо Байден. Заради хаотичното му и накъсано протичане, комисията, която организира дебата, предвижда промени във формата. По-малко аудитория в сравнение с рекорда през 2016 година, но повече в сравнение с всеки друг дебат в съвременната история на Съединените щати. 73 милиона и 100 хиляди зрители са проследили сблъсъка между Тръмп и Байден. Данните отчитат само хората пред телевизионните екрани, но не и тези, които са използвали телефони и други устройства, за да гледат, както и броя на слушателите. За сравнение, първият дебат между Доналд Тръмп и Хилари Клинтон през 2016 е събрал 84 милиона зрители. Другият рекорд е от 1980, когато повече от 80 милиона са гледали Роналд Рейгън и Джимми Картер. В социалните мрежи не закъсняха и първите коментари. Не научих нищо, нищо и от двете страни. Нямам представа какво ще направи другият кандидат. Пълна загуба на време. Най-скучният дебат в историята. Всеки гледал дебата заслужава $1000 на месец. Междувременно, организаторите на дебата обявиха, че ще има промени във формата, за да се осигури ред в следващите телевизионни дебати, планирани между 15 и 22 октомври. Акрополът с нова осветителна система. На официалното откриване присъстваха президентът и премиерът на Гърция. Това е първият от серия проекти, които целят да подобрят инфраструктурата и услугите на популярната туристическа дестинация. Новата система подчертава красотата на Акропола, играйки с яркостта и формите на светлината. В Деня на музиката, 1 октомври, ще ви покажем една уникална инициатива на Русенския оперен оркестър, която е без аналог в България. Каква изненада са подготвили музикантите на своята публика, ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добър ден! Добър ден, здравейте и честит празник на всички музиканти и поети. Намираме се пред импровизираната сцена на доходното здание, където наистина тече един много странен концерт. Но какъв е той, ще ни разкаже организаторът и диригента Димитър Косев. Господин Косев, това концерт ли е? Учебно занятие ли е? Питаха ме много пъти какво е това, аз не знаех. Ето, че се получава нещо прекрасно. Унгарски танц номер 5, дирижиран от случайен човек, който е проявил това желание. Чувствам се толкова горд с моя град, с хората, с институцията, в която работя. Това е част от кампанията за набиране на средства, подпомагане на инцидента, който се случи в Държавна опера Русе. Но ето, че се получава нещо прекрасно и аз съм толкова горд в момента. Какъв е принципът на организация? Има ли въобще организация в този концерт? Няма организация. Освободил съм си пулта. Дал съм си моята лична палка. Който има желание, се качва и свири. Ето, че жената току-що приключи. Следващия човек, който има желание, просто се качва. Произведенията са подредени. Аз заповядай, ето един желаж. Заповядай, заповядай. Така че от това удоволствие за мен дълго, една мечта, която много дълго време чаках и исках да сбъдна, ето че тя се сбъдна. Колко неща сте предвидели в този импровизиран репертуар? 10 изключително популярни неща, като увертюрата, сватбата на Фигаро, увертюрата на Кармен Вилхентел, малко Радецки марш, полки, Щраус и така. Интересна програма за всички. Има ли ограничения за участниците? Няма. Всичко е свободно, абсолютно импровизирано, стига те да имат смелост и желание да се качат на пулта. Това е чудесно, благодаря ви и аз мисля да опитам след малко. Това е опитай, ще очакваме. Благодаря ти, Теодор Стамбулиев и Русенски оперен оркестър на живо от Крайдуновския град. 20 български художници и скулптори представят свои творби, вдъхновени от Махатма Ганди. Експозицията, посветена на великия син на Индия, може да бъде разгледана в изложбената зала на Пловдивския техпарк. По-голямата част от творбите в изложбата Махатма Ганди «Сила на истината» са дело на съвременни български автори, но началото на експозицията, оказва се, е поставено преди доста време.
с един много интересен портрет на Борис Георгиев, който е 100 годишен вече и който е правен практически от натура. Те са пътували заедно някъде и той имал възможността да му направи такъв портрет. Насилието е оръжие на слабите, казваше Махатма Ганди. И в негова чест ООН отбелязва рождената му дата 2 октомври като световен ден на ненасилието. Махатма Ганди означава велика душа. Той е бащата на индийската нация, световен апостол на мир и ненасилие. Живота на Ганди вдъхновява и българските творци. Правенето на изкуство е правенето на мир, всъщност, защото това е универсален език. Хора, които си говорят, те не враждуват помежду си. Експозицията ще остане в Пловдив до 9 октомври. А писателката Неда Антонова представи в Пловдив романа си «Безмълвие», посветен на Паисий Хилендарски. Подобно на другите исторически книги на авторката, и тази е съсредоточена върху човешките черти на фигура, канонизирана в националното съзнание. Под заглавието на романа е «Греховната младост на Паисий Хилендарски» и в основата му са 10 непознати години от живота на духовника. Романът, по думите на авторката, е амалгама от история и фикция и представя непознатия човешки образ – на родоначалника на българското възраждане. Паисий е много малко монах. Паисий е по-скоро светски човек. Той е станал монах в душата си, имам предвид, едва тогава, когато е осъзнал, че монашески живот е изключително полезен за неговата идея. А неговата идея е била той да напише история на България. Статуя на Хари Потър се появи на площад Лестър в Лондон. На нея е изобразен актьорът Даниел Радклиф, който пресъздаде героя на Джоан Роулинг в едноимената филмова поредица. Бронзовият Хари Потър е облечен в екип за Куидич и лети на верния Нимбус 2000. Мястото не е случайно, само на няколко крачки в киното е киното, където през ноември 2001 година е премиерата на филма Хари Потър и философският камък. Компания на магиосника на централния лондонски площад правят Мери Попинс, Падингтън и Мистър Бин. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. От екипа ни хубав и приятен ден. Довиждане!